Да, ну сопречнее что. Элизабет Борисова. Ние се прибрахме, изкъпах се, махнах си грима, най-накрая много се уморихме в мола, пробвах си дрехите и това са нещата, които си взехме от ДМ. Понеже тук няма с какво да миеме, така не си взехме гъби, си взехме някакви екологични гъбки. Изглеждат много готини, защото са бежави. Не знам как са... подновими източници, но така пише. Взех си този фон Дютен. Тромач на Лореал. Това му е номерът. Един молив обикновен за вежди, най-ефтиния, защото те са толкова скъпи напоследък станали на Есенсе. Мисля, че то точно тук е залепено на Есенс. Мисля, че е Блонд 04. Wet n Wild. Си взех един бронзър да го пробвам, защото моите свършват пак. И си взех три такива блендиращи четки, защото са по 4 лева. Аз имам пак на Wet n Wild нужда от много такива четки, така че всичките ефтини, които си намеря, ще си ги купя. Без значение как изглеждат, тези са горе-долу сладки, защото са розови накрая. И си взех тази свещ. Не са нещо кой знае какво, но за 8 лева тази свещ е уникална. В смисъл, опаковката е поне уникална. Аромата на тази е много хубав, на ванилия мирише. То не е точно на ванилия, може би на ванилия и манго, не знам на какво мирише. Точно, но е много хубаво. Пише ли на какво мирише? Пудинг! Добре, да, значи тази ми харесва как мириш, защото мириш на пудинг. Аз обичам миризмата на пудинги, сладкиши и всякакви такива неща. И ние сега отиваме да гледаме един за друг. Сега ще се облека. И добро утро от следващия ден. Това е с което ще бъда облечена днес. Много гаден ъгъл на това огледало. Нели ме чака в колата и аз също слизам. Само да ви покажа. За 4 лева тези обици, тези обици. Тези ще си ги ползвам за мъничките ми обици. И тези сърчицата от Пепко. Здраве му кажи по-добра цена. Тихо бе. Имаме малки мистериозни петънца като от йогурт по цялата кола. И подозирам, че това са много малки бебенца, пиленца някакви, според мен. Така си мисля аз. И тази свещ си я палех с нощи, като обработвах видеото, но доста добре мирише. Няма база за сравнение с Янки Кендъл, но за 8 лева е чудесна, перфектна, най-добрата. Много ми харесват кутиите им. Най-вече аз съм си рециклирала едната кутия. И си слагам ластичета в нея. Просто за украса ще си ги оставя на всякъде из къща. Ще си взема от всичките цветове. Освен. Айде са. Какъв ви Елизабетка
да се поразкърши малко с валячето. Валячето ми се казва, голямото се казва Валири, а малкият се казва Валкири. Сега ще ти кажа един трик. Като се щупи нокътя и се правите, че сте се порязали с ножа. А да те питам, че тук отвътре може да го облегаш. Ето тук отвътре статично. Добре, да. Помъчам. Добре, помъчи се. А, ти така казваш. На всякъде тук трябва да се отсече. Да, да, да. И ще може да ги постелиш малко. А, те сбя, а, няма да се отвърна стената. Така. Те ли? Да. Добре. Даже и покрива. И тук така трябва да се отсече. Да, и тук да се постеля на едно. Там, ай, ти ще видим там бяло, да го отсечеш, да. Добре, че така? Само да не какне, обаче. Сега тук да слагам на мело? Да. Само си как се отсичат стени. Като стол с отворя. Ай, трудно. Трудно. По същия начин. Четката, валяка и после минава аз и разбавям всичко. И после ще си раздуха. Да. Няма къс. Лявата стена малко по-тъмна ли ще е? Може.
Те дръжките са една марка, валяци са друга марка, и тия дръжки стават само за тези жени. Имам една дървена, тя е от кол за да просто задумнете обок. Много ви хрена да гравирам много на ръцете. Свърши. Няма дед Рахат да е измазал без да... Да... Но са пречи нещо. Тази стена там... Не е отсича перфектно както тавана, защото там ще е друг цвят. Когато прозореш да оправя цялото, да? Да.